съм длъжен да кажа мнението си, за да няма никакви спекулации. Да, наистина е важно. Да. Вие ми казвате, че строим Белене. Да, разбира се. Това, което ние ще дадеме като инструкция на партия ГЕРБ, на членовете на нашата партия, е да гласуват на този референдум не. Не, не, не. Да, разбира се. Ще строиме Белене. Как няма да го строим? Строим Белене. Да. Не, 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 не. Строим Белене. Да. Просто кажете, или правим още един реактор, онзи реактор, го слагаме на готовата площадка в Козлодуй, или плащаме на руснаците 6.3. Много е лошо, когато всеки си изказва по тема, която не е компетентна. Мен ли имате предвид? Вас. Това да не е едно бидонче да го вземеш и да го занесеш, го сложиш на площадката в АЕЦ Козлодуй. Знаете ли колко години работа има, за да се преправи тази площадка? Не, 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 не. 2017 година, пети реактор на АЕЦ Козлодуй започва преговорите за неговото затваряне. Може да се удължи. Единственият, който може да удължи, това е същата тази компания, която е сключила договора за АЕЦ. Сигурно ли е това? Повече от сигурно. Не, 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 не. 2017 пада пети, 2019 с една година по-късно падат двата реактора, хилядниците на Козлодуй. Нямаме вече ядрена централа. Турция каза, че на Резово ще прави трета централа. Пети и шести реактор с удължен срок на годност още по 15 години. Плюс седми реактор, който ще бъде изграден, защото ние 2/3 сигурно сме платили българите през тези години, да предостатъчно. Плюс водно-електрическите централи, плюс топлоелектрическите централи, плюс зелените енергии, които технологиите се развиват толкова бързо, имаме и в момента предостатъчно ток за икономиката и за хората. Искам на милите ви зрители да кажа, че в момента произведената от електрическите батерии, сиреч от слънцето, тази уж ефтина енергия, ние плащаме 700 лева. Над 700 лева. Към днешна дата Козлодуй дава електрическата енергия 42 лева. Партия Зелените, която не успя да се здобие с официална регистрация като инициативен комитет за референдума, днес получи трибуна на заседанието на Министерския съвет. Те апелираха за развитие на фотоволтаични инсталации и други възобновяеми източници за производство на електроенергия. А тези, които пък казват, ама вятъра, колко е хубаво, духа вятър, получавам ток. Държавата над 170 лева до 300 лева изкупува тока и я плаща електромера на гражданина. Цената на възобновяемите източници е по-ниска, отколкото евентуалната цена на Белене. Така че сега вече сте добре дошли. Сега вече сте много добре дошли. Слънцето ни струва над 700 лева. При 41-2 на Козлодуй. При 62 лева на държавната Марица 2 и при 136 лева на частната Марица. Не, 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 не. Строим Белене. Да. Оставям на вашите зрители да смятат какъв ще бъде 2020 година цената на тока на потребителите. И понеже това е в пъти повече, нека те да си сметат в колко пъти повече ще, аз искам да питам кой премиер, коя политическа партия ще се ангажира толкова пъти да дигне доходите в България на работниците, на заплатите и на пенсиите. И тогава няма ли да се срути цялата икономика и да фалира държавата? Не, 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 не.